Значи, Димитър Димитров на 17 години игра в Италия в Римини Крабс. Висок съм 23 см, 93 кг. Роден съм в София на 1 март 93 година. Започна да играя баскетбол, когато е пълна да си играя баскетбол, с майка ми и сестра ми по залите. Почнах да се занимавам по-сериозно в Пловдив, в Академик Пловдив. Любим български баскетболисти, Деян Иванов, Филип Виденов и Тодор Стойков. Чужестранни, от NBA ми харесва Дуайт Хауърд, Крис Бош, от Европа Макинтайр и Батист. Очаквам да се представим добре от контролите в Турция, ще играем контроли в Турция. Ще дадем всичко от себе си, ако можем да спечелим мачовете. И надяваме се да играем както можем, да покажем какво сме способни, да спечелим мачове и да продължим колкото можем напред. Едно от хубавите неща е, че има конкуренция за местата, всички се бори за местата. Ние в футбола сме 16 момчета и никой не се знае кой ще играе за матча, кой няма да играе. И има голяма конкуренция за местата в футбола.